Здравейте за всички вас, които участвате в Powerhouse Network, тези невероятни проекти. Аз правя следващото видео, защото в него ще обясня последния четвърти проект от платформата Ethereum Pro. Сигурна съм, че го очаквате с нетърпение, ще стартира до дни. Най-вече защото цената на етера продължава да расте на борсите. Днес достигна до $400. Така че това е един огромен ръст за много кратко време. И ние, работейки с тази криптовалута, работейки проект с Ethereum, имаме възможност да печелим и от увеличението на цената, което не е за подценяване. Имайте предвид, че прогнозите към края на годината са Ethereum да достигне, един етер да достигне стойности в рамките на $1000, а следващата година дори още повече. Така че проектите, които ние започнахме и които предстои да започнем в Powerhouse Network, са дългосрочни, устойчиви и перспективата е в бъдеще да имаме възможност да печелим много добри комисионни от криптовалути, както от биткоин, така и от Ethereum. Така че нека да започнем с първия от проектите. Не се притеснявайте. Тук проектите ще бъдат 4, но това по никакъв начин не трябва да ви обърква или да ви притеснява. Убедена съм, че много лесно ще разберете всеки един от тях. Естествено, не сте длъжни да участвате във всички, но аз ще участвам във всички със сигурност, защото искам да имам едни сериозни запаси в Ethereum за в бъдеще, за след половин година, след една година, дори след 2 години, защото съм убедена, че цената много ще се увеличава и ще имам възможност да реализирам доста сериозна печалба от участието си в тези проекти. Така че вие се избирате къде да участвате. Ако нямате възможност във всички, просто изберете си този от тях, който най-много ви допада. Първият Ethereum Pro проект е матрица. Матрица 2 по 10. Това означава, че на първа линия вие имате 2 позиции, на втора линия имате 4 позиции, на трета линия имате 8 позиции. За част от колегите от StyForth ще бъде доста лесно да се ориентират, защото там матрицата е точно по този начин построена. Знаете, в тази матрица spillover ефекта е много сериозен. Защо? Защото аз имам на първи ред 2 позиции, например аз веднага бих регистрирала 10, 20, 30 човека. Така че къде отиват следващите хора? След тези, които вече са заели своите позиции. Така подпомагаме целия екип. Освен това, излишно е да ви казвам, ние сме от първите в света, които стартираме в тази матрица. Предимството е огромно. Просто не знам дали всички вие ясно си представяте предимството, което ни дават собствениците на тази компания, на Powerhouse Network, Дарън Брадбъри и Еди Харисън, защото съм убедена, че тези проекти ще се развият невероятно много, а ние сме сред първите, които са заели вече своите позиции. Така че не изчаквайте прекалено дълго в никакъв случай. Ако вие желаете да печелите в Ethereum, стартирайте веднага в момента, в който регистрациите са активни, защото самият проект все още не е стартирал, така че ще трябва да изчакаме малко време, няколко дни. Става въпрос за няколко матрици, като преминаването от едната към другата може да се случва напълно последователно, а задължително трябва да стартирате в първата. Тя е на стойност $8 на месец. Тук матриците са на база месечна вноска, така че $8 вие заплащате за първия месец. Оттам нататък нека да погледнем матричния бонус. От двете позиции, които са на вашето първо ниво, вие печелите по $1,20 от позиция. Всичко плащането ще бъде в Ethereum и изплащането на комисионните ще бъде в Ethereum. Просто тук в момента цените са в долари, за да можете да се ориентирате по-добре. Така че ниво 2 ни плаща още повече по
$1,60 от всяка една позиция. Там позициите са 4. Вече ниво 3 ни заплаща 32 цента от позиция и от ниво 4 до ниво 10 получаваме по 24 цента от позиция. Тоест, общо, ако ние запълним нашата матрица 1, естествено, заедно с помощта на екипа, матрица не се пълни от един човек в никакъв случай. Знаете, че ефекта spillover при матрицата е доста сериозен, особено когато матрицата е двойна. Така че при пълна матрица ние имаме стабилно едни $499 на месец, всеки месец. Колко бързо това ще стане, зависи изцяло от нас, от работата на целия екип. Но ни $500 на месец вече са ни гарантирани през запълване на първата матрица. Ако някой от вас желае, съответно може да стартира веднага и във втората матрица. Можете едновременно да решите да стартирате в матрица 1, в матрица 2. Както самата аз ще направя, защото всъщност вече матрица 2 е на стойност $16. Но, както виждате, това не са много, защото общо за двете матрици аз ще трябва да заплата $24. Това е просто минимална сума за бизнеса от такъв мащаб. Така че от ниво едно, във втората матрица, от всяка една позиция, ние говорим само за матричен бонус. Имайте предвид, че в момента говоря само за матричен бонус. Т.е. някой попаднал след вас от в матрицата. Откъде ще дойде този човек, няма никакво значение. Дали вие лично ще го регистрирате, дали някой от вашата горна линия, спонсорска линия ще го регистрира, дали някой от долната линия ще го регистрира, няма за вас абсолютно никакво значение. Това ви е печалбата при запълнена позиция в матрицата. Така че от ниво 2 вече получаваме по $3,20 от всяка една позиция, там позициите са 4. От ниво 3, където са 8 позиции, по 64 цента от позиция. И така, от ниво 4 до ниво 10 ние получаваме по 48 цента от всяка една позиция. Това е втората матрица. Но ние имаме още матрици, за да ни се даде възможност да печелим още повече. Така че третата матрица вече е с $32. Аз съм убедена, че ако започнете да получавате по около $500 от първата матрица и $998 от втората матрица, колкото е нейният потенциал, ако тя бъде запълнена, вече имаме едни близо $1500. Така че съм убедена, че дори по-рано вие няма да се колебаете въобще и ще влезнете в третата матрица. Естествено, вие решавате, вие можете да участвате само в първата матрица, без да участвате в следващите. Изцяло е ваше решението къде ще участвате. Но просто ние представяме големия потенциал за печалба, защото ето, вече матрицата е с $32, но ние получаваме по $4,80 от всяка една позиция на нашата първа линия, по $6,40 от всяка позиция на нашата втора линия, по $1,28 на линия 3 и от 4 до 10 по 96 цента от позиция. Така че тук наистина нещата стават доста сериозни, защото само от тази матрица можем да печелим по около $2000 на месец, $1996 на месец. Добавено към сумите от матрица 1 и 2, това вече прави $3500, което е много сериозно. Но дори да не е запълнена цялата матрица, естествено в началото няма как цялата матрица да бъде пълна, сумата е доста добра. Уверявам ви. Така че, нека вече да погледнем и следващата, последната четвърта матрица в този проект. Тя струва $64 на месец, но ни дава възможност да печелим по $9,60 от всяка една позиция след нас в матрицата на нашето първо ниво. Това са близо $10. Вече второто ниво е още повече, $12,80. Трето ниво $2,56 и от четвърто до 10 ниво $1,92 от всяка една позиция, но това са близо $2. Имайте го предвид, а позициите се увеличават, защото колкото повече хора работят, колкото повече хора промотират, толкова повече хора попадат след вас във вашата матрица, без значение дали вие сте ги намерили или някой друг ги е намерил. Така че вече печалбите тук, бих казала, са огромни, защото говорим
говорим за около $4000 на месец само тази последна матрица. Общо, сумарно от всички 4 матрици, в които аз ще участвам, но може би не едновременно, защото естествено хората ще изчакат да започнат да печелят от матрица 1, от матрица 2, след това да преминат към по-горните матрици, но общо сумарно това прави около $7500 на месец. Имайте предвид всеки месец, само от този единствен проект сумата е огромна, освен това тази сума я получаваме в етер, така че цената му расте и наистина нещата биха се получили доста добре, но това не е всичко. Това всъщност не е всичко, защото ние имаме още бонуси. Матричният бонус не е единствения бонус. Ако вие регистрирате директно хора, ако вие промотирате и поканите хора в този проект, вие имате право да получите 50% матчинг бонус от техния матричен бонус. Това означава, че ако аз имам 10 човека, които правят по $7500 на месец, моята комисиона ще бъде от всеки един от тях по $3000, близо $3750. Така че имайте предвид, че тук вече нещата стават много сериозни, защото ако аз имам 10 човека, които правят тези суми, аз ще получа много добър бонус на месечна база само от това нещо. Но нека да предположим, че имаме по-малко хора, защото не всеки може да намери 10 човека. Нека да предположим, че имате двама директно регистрирани и нека да предположим, че те са закупили до втората матрица. Тоест от първата те получават по $500, от втората получават по $1000. Това прави $1500 общо. Всеки един човек получава от двете матрици, но вашия бонус за случая, вашия матчинг бонус е $750 от човек, т.е. вие получавате едни $1500 в матчинг бонус. Отделно от това, че вашите матрици също са пълни и си получавате и матричен бонус в рамките на $1500. Наистина, надявам се, че добре обясних тази матрица. Важно е да си я представите как изглежда за хората, които не са работили матрици. Може би няма да бъде лесно, но нарисувайте на един лист хартия вашата позиция отгоре, една позиция, 2 отдолу, 4 на следващия ред, 8 на следващия, 16 и така нататък. Двойна матрица се запълва изключително лесно, така че аз ви съветвам, не пропускайте тази възможност, дори да стартирате с първата, дори да стартирате с $8. $8 са абсолютно нищо за един такъв бизнес. Но нека да преминем към следващата матрица. Искам да се извинявам, може би няма да виждате ясно от самите суми, самите цифри, защото тук имаме доста информация, но всеки от вас, който проявява интерес, би могъл да гледа отново и отново видеото, за да си изясните какво получаваме и какво печелим в тази следваща матрица. За хората, които вече са част от Powerhouse Network, искам да спомена, да уточня, че тази матрица, втората, е подобна на фидера, на Powerhouse Feeder, с разликата, че нашите директно регистрирани идват след нас в тази матрица. Не както при фидера, нашите директно регистрирани се разпределят и попадат там, където има първа свободна позиция. Тук нашите директно регистрирани идват при нас директно, иначе представлява сайклър, точно такъв какъвто е фидера. Тук старта е с $450. Всъщност печалбите са доста по-големи, старта е изключително нисък, $450. $4.50 струва една позиция в тази втора матрица. Тя ги заплащате еднократно. Т.е. вие можете да участвате в този проект с $4.50 еднократно, веднъж за винаги. Само че тук може да имате повече позиции. Вие можете да решите да закупите 10 позиции, или 5, или 3. Избор е ваш, може и 20 да закупите. Нямате ограничение. Компанията предоставя тази възможност. В тази
първа матрица, в която единствено имате право да участвате. Вие тук не можете да закупите по-големите матрици. Не можете да закупувате матрица 2, матрица 3, матрица 4. Вие имате право да закупите позиция само в първата матрица, която струва $4,50. Вие от нея получавате по 75 цента от всяка една позиция и 25 цента матчинг бонус, когато имате директно регистрирани. Така че при запълване на тази матрица получавате 3 нови позиции в ниво 1 и една позиция в следващото ниво, ниво 2. В матрица 2 печалбата ви е по $1,50 от позиция, 50 цента матчинг бонус, 6 нови позиции в матрица 1 и една нова позиция в по-горната матрица. В третата матрица имайте предвид, отново уточнявам, че вие не закупувате тези матрици. Единственото, което вие закупувате е позиция в матрица 1, оттам нататък вие автоматично се придвижвате през всички останали матрици. Вие не плащате нищо повече, освен $4,50. Така че в следващата трета матрица получаваме по $3 от позиция и $1 матчинг бонус, 12 нови позиции в матрица 1 и една нова позиция в най-горната матрица, четвъртата матрица. Вече в нея имаме $8 от всяка една позиция, матчинг бонус, $2,65 матчинг бонус, всъщност $8 матричен бонус, $2,65 матчинг бонус и 32 нови позиции в матрица 1, като от всяка една позиция вие можете да печелите отново и отново, докато се затвори всяка една позиция. Всеки път, когато ваша позиция затваря целият цикъл в тези 4 матрици, вие получавате по $159 в Ethereum, а отделно получавате и матчинг бонуси за директно регистрирани. Но пък имате и 53 нови позиции в матрица 1, които да започнат да затварят този цикъл. Така че всеки път, когато затваряте позиция, вие дори без да имате нито един директно регистриран, вие получавате по $159. Всеки път, когато затворите позиция във всичките 4 матрици, $159 отделно имате право на матчинг бонус и отделно получавате 53 нови позиции, които да преминат през всичките тези матрици и да ви донесат по $159. Така че е доста приятен проект. Матриците тук са 3 по 2. Това означава, че на първа линия имате 3 позиции, на втора линия имате всъщност 9 позиции. Общо 12 позиции запълват вашата матрица. 3 на първи ред, 9 на втори ред, общо 12 позиции и вие получавате вашите комисионни веднага. Веднага в момента, в който имате запълнена позиция, вие получавате своите комисионни. Другото, което още в началото споменах, е, че можете да притежавате колкото позиции желаете, не е задължително да имате само една позиция. Така че всеки сам да си прецени според възможностите. Това беше втората матрица. Надявам се, не сте се изморили. Аз не съм, защото сега ще преминем към последната матрица. Това е третата подред. Някои членове, аз доколкото разбрах от Щатите и от Англия и от други държави, просто са казали, че тази първа матрица с $8 им е много ефтина и те желаят нещо с по-голям потенциал за печалба. Така че за това идва тази трета матрица, която е на стойност $125 еднократно. Това не е месечна вноска, това са $125 еднократно. Тази матрица първа е 2 по 2. Това означава 2 позиции на първа линия, 4 нови позиции на втора линия. Тоест 6 позиции запълват вашата матрица. При запълване на тази матрица от 6 позиции, която се състои от 6 позиции, вие преминавате в матрица 2 и получавате 2 нови позиции в матрица 1.
При матрица 2 тя вече е 3 по 2, т.е. 12 позиции. А на първи ред имаме 3 позиции, на втори ред имаме 9 позиции. Така че ние не заплащаме нищо, за да влезем в матрица 2, защото ние заплащаме единствено $125 за матрица 1. Автоматично преминаваме в матрица 2 и получаваме по $50 всеки път, когато има запълнена позиция след нас. Веднага получаваме. Имаме запълнена позиция в тази матрица, получаваме $50. Но също така тук имаме и директен бонус, който никак не е малък, $16.67 директен бонус. При завършване на тази матрица, която се състои от 12 позиции, ние получаваме 8 нови позиции в матрица 1. Така че, когато една позиция напълно се затвори в тази матрица, нашата печалба е $600 в Ethereum. И ще получим допълнителни бонуси, ако ние промотираме и запишем нови хора към нас. Така че ние не можем да преценим в момента колко ще бъдат те, така че не можем да уточним печалбата. Видяхте 16,67 имаме директен бонус. И също така имаме възможност да получим един огромен трафик към нашия съществуващ бизнес, защото всички тези проекти са рекламни, предоставят ни реклама, да промотираме всеки един наш бизнес, който развиваме. И при затваряне на позиция, освен $600, освен реклама към нашия бизнес, освен допълнителните бонуси за регистрации, ние получаваме 10 нови позиции в матрица 1 и възможност да спечелим още 10 пъти по $600. Така че печелете по $600 в Етер. Отново и отново, това е слогана на тази трета матрица. Всеки, който желая, може да се присъедини и към нея. Естествено, не сте длъжни в никакъв случай. Вие можете да участвате само в сайклера или само в първата матрица, или може да участвате във всички матрици, кой каквото си избере, кой каквото си хареса. Но нека да спомена сега няколко думи и за последния проект от тази платформа, от Ethereum Pro платформата, защото аз лично очаквам той да бъде най-привлекателен за всички вас. Все още не е готов, очакваме го преди края на юни. Ще стартира преди края на юни, но там става въпрос за майнинг, за копаене на Ethereum. Мисля, че това е тема номер 1, която вълнува всички хора, които се занимават с онлайн бизнес. Дори съм убедена в това. Копаене на Ethereum, имате възможност, закупувайки пакети, които ще бъдат на стойност по $250. Това е съвсем предварителна информация, така че не е 100% в момента, но стойността ще бъде ниска. Предполагам, че $250 ще струва един пакет. Това е едногодишен договор за купане на Етер. Той ще ви донесе след една година 300%. Ако вие купите пакет, който е на стойност $250, след една година вие ще имате $750 само от това. Но без да пресмятаме увеличението на цената на Етер, което се очаква да бъде доста сериозно. Така че вашата печалба може да надхвърли дори 500% на годишна база. Имайте го предвид. Естествено, можете да притежавате колкото желаете договори за майнинг. Няма никакво ограничение, но проекта ще работи на принципа той ще ви натрупва печалба на дневна база. Т.е. вие можете с печалбата да закупувате нови и нови договори, защото тя ще ви се натрупва на дневна база. Излишно е да ви казвам, проектът е напълно пасивен. Просто там не сте длъжни да правите каквото и да било, докато матриците по един или друг начин поощряват активните. Ето виждате, имате директни бонуси, имате матчинг бонуси, които са много сериозни, така че една матрица никога не може да бъде на 100% пасивен проект. Просто може да извършите много прости, много семпли действия, примерно да пуснете
реклама в няколко фейсбук групи, но просто необходима е някаква активност от ваша страна. Не е желателно, а и не е коректно спрямо останалите в екипа, ако вие просто вземете вашата позиция и стоите и не извършвате абсолютно нищо, защото да, вие бихте могли да печелите, защото сте сред първите, защото имате добра позиция в началото, но това е за сметка на работата на всички останали от екипа. Няма как вие да печелите, ако никой не работи. Имайте го предвид, така че добре е да бъдем коректни в матриците специално, но пък майнинг проекта е на 100% пасивен. Там въобще не е необходимо да промотирате или да правите каквото и да е било. Вие ще си получите вашата печалба, защото имате договор. Минимума, както казах, е 300% на годишна база, но естествено с увеличение на цената на Ethereum може да достигнат тези проценти до много по-високи нива. Но пък и там компанията ще ви поощри, ако вие директно регистрирате хора, ако намерите хора. Процента е 7, директен бонус 7% върху всеки един пакет за майнинг, който е закупен от вашите директно регистрирани. Така че имайте го предвид, това не е за подценяване, но повече за този проект ще обясним преди старта. Мисля, че това е достатъчно. Надявам се, не съм ви натоварила прекалено много. Основното, което би трябвало да ви стане ясно, е, че имаме възможност да спечелим много в Ethereum, така че действаме. До скоро и успех!